ще снимаме един клип на не знам си коя игра, не мога да се сетя. Чакайте малко да помисля, защото не знам, много се спарадях. О, башка на Майнкрафт. Оле, пукав гъш. Миникрафт, ще си из Миникрафт, това ми е такъв Миникрафтър. Сега ме Стопич, да се БГЗ, защото няма какво да прави. И ще поиграя, докато някой не ме заколи, докато не ми писне. Едме тук, чакаме, я ти покажа газа, чакаме да си покажа газа, ето. Показва се газа, сега ние си показваме пушката и се навира в неговия гъз. Чакаме малко, чакаме. Дядо и така е надолу музиката, че направо трябва да кажа, да се чувам този клип. О, кога ще ме заради този сервер, fuck you, motherfucker. Защото е тапакър и ще му ебеме газа. Днеска съм момче, бъл майка ми. Това не сте го чули от мене. Чули сте го от Христо, от Жадовци. От него са го чули. Христо от Буква Поляна и това сте го чули. Оле, мамо мила, що не заредиш, що ми писнеш, аз свърша клипа. Точно тук начала, да забравяйте да се абонирате, да харесате клипа и чао, днес беше гнум се хора. Оле, путката ти сгъва! О, колко време чакам! Ще ме е кура на екран. Бошке! И накрая, като чаках толкова, ще ми кажеш, че е напълнен сервера ли бе? Майка ти шибана! Майка ти шибана направо, брутално, истинско, вярно. Реактивна баница нещо, Джони. Реактивна баница. Лети с нея, докато се хапва. Се го пръцка, баща се го пръцка. Що едно, най-добрият му приятел говори, що едно. Но са акъй. Точно някъде в ако. Всичко е да пикня. Оу, путката ти. Пак направи така. Не знам, ще се щупа телефона и ще се прекрата канала. И се те почна. Ей! Така. Остай ма! Ще ти набия газа. Махай се от мене, бе! Да, тук сега в някакъв сервер
Има много путки, дето искат да ме бъдат, само че аз не давам. Да, след като разгледаме, то сервер не знам какъв е. О, бошке! Нещо хубаво. Да, тук се сходиме. Да, не знам какво се прави. Писма ми. Ще му грифам пътя. Ще кажа, предпъснах съм едно блокче. Не мога да чупа. Ти сериозно ли? Може да грифам листа поне. Ще грифам дръвчето. Ще ме скараш, нали бе? Добре. И хора, аз бях да забравяйте да абонирате, да харесате клипа. И да, посетете канала на Skeleton BG. И до следващия клип.